Hello! Здравейте, щастливи роби! Здравейте и вие, артифициални братя и сестрички! Ще ви говоря за най-щастливото робство. Робството, в което самите поробени, поданиците не съзнават, не знаят, че са роби. Тъкмо такова е дигиталното робство. И погледнете колко е умно, съобразително и как великодушно е то. Припомнете си или прочетете какви са били всички по-рано тирании и робства преди дигиталната тирания. Ами те всички страдаха от един огромен недъг, един главен недъг. Всички робства и тирании имаха за цел да изтезават, да измъчват своите поданици и с това неусетно внасяха в тях съзнанието, в тези поданици, че те са роби. И за това бяха възможни бунтовете. Роб е този, който когато осъзнае, че е роб, той се бунтува. Защо днес са невъзможни революциите? Ами за да бъдеш революционер, за да бъдеш бунтовник, е необходимо да се чувстваш унизен, потиснат, измъчен. А то, какво се получава? Има ли по-щастливо робство от дигиталното робство, в което поданиците не знаят, че са роби? Защо? Защото дигиталното робство за пръв път узна истината на робията. Не трябва да отблъскваме човечеството с катрани, с вили, както старинните дяволи, да ги измъчваме, да ги потискаме. Изобщо, как е възможно била експлоатацията на човек от човека? Дигиталното робство не експлоатира човек от човека. Дигиталното робство си каза, дигиталната маска на сатаната си каза, след като откраднах най-висшето изобретение на божествения гений в човека, дигиталното устройство. Защо сега да не създам милиарди наслади? Защо да отблъсквам тези мили човечета? Ами по-хубаво да ги привлеча към себе си. Защо да ги правя мои врагове? А защо да не ги направя мои най-близки приятелчета? И така, за разлика от моя глупав класическия дявол, колко беше наивен моят дядо, ами той измъчваше хората. А аз ги привличам, аз ги коткам, аз ги обичам, създаваме милиарди наслади. Никога не е имало толкова голяма индустрия на насладите. Така че, затова ви казвам, насладите са приготвени за едни много по-ясно очертани, много по-добре артикулирани и по-големи тела. Ами естествено ли ви израснаха големите тела, тези огромни тела, които нападнаха в пубертета, още в гимназиите, момченцата и момиченцата? Естествени ли са тези ваши тела? Природата ли ви породи в 9 клас да бъдете 1,70, в 10 клас 1,86, а в 11 клас 1,90, в 12 клас вие вече сте 2-метрови гиганти? Ами защо е това масово израстване на съвременното човечество? Защо ви са тези огромни тела? Ами защо са тези милиони и милиони нови наслади? Ами защо е цялата тази индустрия,
колко милиарди долари, почти колкото за въоръжение и за самоизтребване на човека, се хвърлиха милиарди долари за боди фитнес, бодибилдинг. Въпросът е всички детайли, импровизации, цялата изтънченост на човешкия интелект трябва да се хвърли в изобретяването на всеки мускул да бъде трениран по-особено. Въпросът е тялото, което е приготвено толкова сложно, с толкова органи, толкова ясно и въпреки това все още много непознато, но така добре скулптурирано в сравнение с аморфната душа. Не е ли безкрайно по-правилно съвременната тенденция цялото човечество да се насочи не към аморфната и някакси мъглива душа, а към ясно оформеното тяло, и затова ние хвърлихме милиарди долари да създадем най-изтънченият и деликатният за всеки мускул отговорен бодибилдинг, боди фитнес. За какво ви е майн фитнес, само да ви затруднява? И без това математиката така ви измъчва. Достатъчно ви е една математика. За какво ви са другите науки? Още повече пък изкуствата. Изкуствата ви раждаха души, които ви измъчваха. Ами какво черно и глупаво, всъщност много злобно нещо беше трагедията. Ами трагедията ви внушаваше, че вие сте трагични, че вие не знаете добре смисълът на собственият си живот. Трагедията беше едно недоразумение, което се чудеше как да се справи с душата. Ами душата и без това е безсмислена. Как да откриваме в нея смисъл? Затова тялото има толкова определен смисъл. В него всичко е ясно. Науките могат да ви покажат толкова много начини да изоставите тази чувствителност, която ви напрягаше, която ви държеше тревожни и ви измъчваше. За какво ви е чувствителност, за да може да страдате? Ние изграждаме обществото на невъзможната болка, а невъзможната болка ще ви доведе и невъзможната лоша чувствителност. За какво ви са тези отрицателни емоции на страх, подозрение, съмнение, отчаяние, безсмислие, безнадежност? Ами сега, като си напълните количките в магазините и чантите са препълнени с толкова подаръци, с толкова на пръв поглед излишни, но така необходими консумативи, за да може цялата кръв да потече от мозъкът ви надолу към коремчето, от коремчето към дупето, от дупето към фалусчето. Ами, да се сетим, естествено ли ви израснаха тези големи тела, брати и сестрички? Естествено ли нападнаха тези огромни, гигантски същества още в пубертета? Съвсем не естествено, но затова пък напълно закономерно. Ами към тях са насочени милионите наслади, ами към милиони наслади и огромни тела е насочен важното занимание на съвременното човечество – математика и секс. След като ви горе измъчат формулите да ги зубрите, спускайте се надолу да се почивате в сексуалните игрички. От играта на душата, от играта на ума, която не е много лесна, надолу към играта на тялото, която е прекрасна. А как да не бъдат щастливи и доволни женичките? Ами женичките винаги са мечтали за големи мъжленца с големи пишленца. За тях всичко е ясно и прекрасно, но мъжете стават все по-бесни. Изглежда, мъжът има и друга мисия, освен да се разхожда с биологическата гордост на животното, каквото е жената.
Мъжът има и друга мисия. Да потърсим ли тази мисия? Ами защо да я търсим, когато тя е пред нас? О, щастливи роби, артифициални брати и сестрички! Бях много изненадан, казах ли ви, и същевременно бях успокоен. Цялата ми логика и логическият ум изведнъж стана съразмерен и хармоничен. Ами когато е всичко изкуствено, нормално е и дяволът да бъде изкуствен. Съвременният интелект е изкуственият интелект, а изкуственият интелект е изкуственият дявол. И сега, след като ви поздравих, че единственото робство, което уважава и обича своите роби, е дигиталното робство. То не върши тази основна грешка, този кардинален мистейк на предишните тирании да измъчват човека. Напротив, всички днес въпросът е да бъдете доволни, а ще бъдете доволни, когато останете без тези болки, които ви затрудняват. Когато отхвърлите трагиката на душата, за какво ви са трагедии, които завършват със смърт? По-хубаво комедии, които ви утешават, че сте безсмъртни. В комедията всичко е лесно и разбираемо. Тя се намира в клопката на симетрията. Въпросът е да попаднем в симетричната клопка. Хармонии, пропорции, красота и наслаждение. Всеки ден с една крачка ни приближават към ада. Но какво ни интересува ада на старинния дявол? Съвременният дявол ни приготви раят на земята. И така, аз искам да ви кажа в едно друго кратко видео, да ви разкажа как възпитанието на душата се превърна в възпитание на тялото. А друг път ще говорим за мисията на мъжленцата. Казах, че идеалът на женичките са големите мъжленца с големите пишленца, но оказа се, че мъжът има и друга мисия. Не е достатъчно само той не е роден да задоволява идеалът на жените. Жените се разхождат с гордостта на биологическото животно, но мъжът има нужда и от друга гордост. Той иска навсякъде да се чувства велик, навсякъде достоен. И затова ще привършим с тази кратка интродукция и ще ви подаря едно ново видео, което ще ви говори колко е значим днес мъжът, ако той развие способности, които не очаква жената.